деца в детски отдел на регионална библиотека Петко Рачев Славейков. Ето там е неговия портрет. Той е търновец, роден е в нашия град и къщата му, родната му къща е в квартал Варуша. Даже има и паметник пред къщата. Но той е живял в много градове, имал е много професии. Накрая се премества и живее в град София. Ние носим този патрон. Петко Рачев Славейков. Има такова училище, има такъв площад, има негов паметник, защото е виден търновец. Вие учите в училища, които също имат патрони, нали така? Я ми кажете имената. Още? Свети Патриархевчеви. Още? Това е вашите училища. И сега, за нашата среща, която ще протече по повод тематичното четене. Всички искаме да отидем къде лятото? На море. Нашето тематично четене ще бъде за морето и ще си въведем едни правила. Когато искате да се изказвате, правиме... Я да пробваме. Какво е това? И това означава, че който води срещата, ще ви даде думата. Няма да викаме, няма да крякаме, защото сме възпитани, големи и искаме да чуем много хубави и полезни неща. За вас днес ще работят няколко човека, като ви представям доброволката Ели, която е в 12 клас в нашата езикова гимназия. Тя учи няколко езика. Доброволеци към библиотеката още от 9 клас, защото ни представи точно за семейството на Славейкови, неговия син Пенчо Славейков и голямата любов с другата поетеса Мара Белчева. И тя изпълняваше ролята на Мара Белчева. Много си приличат и физиологично. Имаме такъв цял видео заснет материал за тази любов между Пенчо Славейков и Мара Белчева. Но днес тя ви е подготвила нещо много интересно и да започне срещата, значи спазваме правилото, да започне срещата, даваме думата на Ели, а вторият човек, който ще се грижи за вас е много известен историк, инженер, писател, общественик, госпожа Радка Тодорова. Тя също има изненада за вас и ще ви я покаже, когато приключим с Елито. Приятно слушане за морето. Така, деца, първо да ви питам, кой ви е любимия сезон от 4-те сезони? Лято. Зима. Зима, добре. В каква водна площ пътуват? Сега ще ви подскажа. Синьо е, голямо е, понякога бурно и понякога тихо. Море. Браво, айде да напишем. Море. Браво. Така. Втората загадка е: кой се грижи за детето на плажа? Родител. Баща. Точно така. Това е правилната дума. Тук пасва баща. Така. Как се чувства един човек, когато трябва да напусне дома си, въпреки че не иска? Браво на вас! Така. Сега е една по-трудна дума. Коя е новата думичка, която научи? Да, в множествено число. Така. С какво пътуват по морето хората в историята? Лодка. Така, тук. Когато си вкъщи с любимите си хора, ти си в своя дом. Така, и последното, дали сте запомнили да видим, как се казва детето в книгата? Маруан. Браво! Матилда. Я гледайте се тук някъде, виждате ли книгата Матилда? Някъде пред вас близо? Ето. Я отворете да видим вътре какво има. Вътре вижте нещо да не се подава. В някоя от страничките. Мили дечица, искам да ви запозная с следното. Ето, представям ви
Делфинчето Шико. Това е много красиво, добричко, мъничко делфинче. Написахме с моите деца Даниела и Милен няколко приказки. Първата приказка за делфинчето Шико се казваше Разходката на делфинчето Шико. Случката е действителна. Делфинчето Шико много е красиво, много е дружелюбно, много е умно, много е пъргаво. Това е първата книжка, която сме издали в 2007 година, когато сме се завърнали от град Созопол и сме написали първата приказка. А сега за песничката. Ако ви хареса и други път можем да я пеем. Тя се казва Песен за делфинчето Шико. И така, ще кажа само първия куплет и първия припев, по-нататък ще видим какво ще направя. Имаме приятел, мъничък делфин, Шико той се казва, весел, смел и мил. Шико, Шико, весел, смел и мил. Шико, Шико, пъргав, работлив. И така песничката. Имаме приятел, мъничък делфин, Шико той се казва, весел, смел и мил. Имаме приятел, мъничък делфин, Шико той се казва, весел, смел и мил. Шико, Шико, весел, смел и мил. Шико, Шико, пъргав, работлив. Тази книга дойде преди 2 дена пред нас и вътре в самата книжка този QR код, който има телефон и сканиращо устройство, дава насока към текст от самата книга. Господа Нина ще ви прочете текстче и ще ви покаже на телефон как се случват тези нови технологии в книгоиздаването, да се запознаете и да ви вече известно защо се случва така, защо има тези изображения в книжките. Другите хора, които не могат да говорят като нас, но имат специален език и точно тази книга ни учи как да изразяваме тези думички. Госпожа Ваня. Ще прочета за семейството. Сигурно сте чували тази думичка много пъти, но какво всъщност означава тя? Семейството не винаги трябва да бъде само хора, с които делим същия дом. То може да включва мама, татко, братя и сестри, както и дядо и баба. Но най-важното е, че семейството са хора, които се грижат за нас и ни помагат в живота. Когато станем по-големи, ще разберем, че семейството също така може да бъде и група от близки приятели или дори любими домашни животни. Така че, когато чуем думата семейство, нека помислим за хора и неща, които ни правят щастливи и с които делим най-важните моменти в живота си. И ето е така. Отдолу се вижда QR кодчето. И сега ще го сканирам, но това за няколко секунди и бързо ще стане. Значи QR кодчето е ето тези изображения. На всяко едно текстче има този QR код. Ето. И сега ще видим къде ни отпраща тази книжка да пътешестваме с този QR код. Така и като го сканирате, ето така ви се показва на телефонищата. Ето има линк, тук цъкаме линка. Ето тя се отваря, зарежда. И после тук цъкаме това коленце. И сега ще излезе жеста за семейство, само да зареди малко. Ще го сложа на цял екран да го видите. Звук има. Ето това е жеста за семейство. Ако трябва пак ще го пусна, защото това е няколко секунди, бързичко е. Ето пак връщам. И пускам жеста за семейство. Запомних, като дойдете да си вземете книжката, ще е много бързо, няколко секунди. Така. Ще е друга думичка, изненада си казва. Да видим кой е с розовото. Тя може ли да чете? Можеш ли да четеш? Айде, ела тук да четеш. И да прочетеш сега и тук текстчето.
Най-лошите неща, които могат да ни се случат, е изненадата. Изненадата е като малка вълшебна кутия, която съдържа нещо, което не очакваме. Но то може да бъде нещо, което ни прави щастливи, като например подарък или приятно изненадващо събитие. Така че, когато почувствате трепет в сърцето си и очите ви засяят от вълнение, знайте, че една изненада може да ви чака навсякъде. Отворете сърцето си за магията на изненадите и се наслаждавайте на всяка една от тях като истински малки пътешественици във вълшебния свят на изненадите. Браво! Я приказка да прочета. Която ти си харесваш. Всички думички са много хубави. Всяка думичка в книгата е прекрасна. Обичам те. Обичаме любимата ми дума. Толкова е красива. Много е важна да казваме на близките ни хора, че ги обичаме. Така ще ги направим щастливи и ще ги накараме да се усмихнат. Винаги казвам на моята семейство, че ги обичам. Обичам ги, защото се грижат за мен и ме правят щастлива. Обичам и приятелите ми, които винаги ме карат да се усмихна. Въпреки има някой, който те обича, ти си недарен с много ценен дар. И за обичам те е да подариш на някого мъничък ми щастие. Ето, тя ви каза много малък миг щастие, защото тя ни прочете прекрасно. Когато някой ти дава прегръдка, той те кара да се чувстваш обичан. Защото прегръдките са като магия, която прави всичко по-добре. Те са като слънчеви лъчи, които топлят душата ти. Мама или татко може да ти дадат прегръдка, когато се чувстваш тъмно. Приятели и семейство обичат също да даряват прегръдки, за да споделят радостта си. Прегръдките ни правят по-силни и по-щастливи, защото в тях се крие магията на любовта. Винаги се наслаждай на прегръдките и споделяй с хората, които обичаш. Браво! Благодарим, Среци. Много хубаво ни представиха новините днес в детския отдел на библиотеката. Какво трябва да кажем на Среци? Благодарим. С това завърши вашето приключение. Ако искате една обща снимка,